Как е, Рали? Супер! Как е, тата? Супер! Как е, Рая? Уф, супер е! Много яко! Рая в мъничката вана. Достигнахме до чешма. Дръж. Рая, сега махни се. Взима две сетички. Вкусна. Със сланинка ли бе? Хубаво. Аз ще ям изнадени. Какво? Паднах. Чакай ме! Тук вече навлязохме в планината. Много сме нависоко. Тук как съм? Добре ли? Да. Добре. Може ли тук да ме дърпаш по камъните? Тогава ще караме и там. Добре сме, супер сме. Тук сега продължаваме, нали? Да. Добре. Да. Някой е съсипал пътеката. Ако случайно преминеш през локва или кал, в планината всичко е позволено. Само гледай да не паднеш в локвата. Добре. Сега тук живее една мечка. Тук живеят много мечки. Но те си гледат своята работа. Която е да хващат други животни. Даже не хващат животни, ами ядат малини, капини, боровинки, диви ябълки, диви сливи. Там видях лека пещера. Да, може. Или на лисица, или вълк, или на мече. Абсолютно е възможно. А ето го и вековното дърво. Сега ще го видиш. Познай кое е вековното дърво. Добре. Тук на табелата какво пише? Защитено вековно дърво. Защитено вековно дърво. Гуш! Ето ги корените. Хайде сега на пейката. Дай на тати.
диво прасенце и там има. Ето го дивото прасенце. Не, там наистина има. Диво прасенце, ела да ти дам да пиеш вода. Стига толкова. Рая, пресуши язовира. Да. Ти сами път си не е прав. Снимаш ли? Да. Добре. Само като се изправиш, гледай колената да са ти леко свити. И да не са така на едното надолу, другото нагоре. Да, и да не си изправена като пръчката, а леко е те. Виждаш? Тя е така, аз го правя. А, така. Ти мисля, че ми го казвала и преди. Да. Тук отново има камъни. Малко. Ставай права. Буквално е там е хижата. Там където пуши, да, видях я. Не, то това е друго, но там наблизо е хижата. Рая! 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 Айде. Ето да видим, там може да има някой друг звяр като тебе. Давай, давай! Ей, там, напреде. Там има друга куча. Къде? Ей там. Нищо ли? Ей, там е хижата. Да. Ама, да. Ей, там отстрани, отгоре, вляво. Може да буташ тук, ако искаш. Давай, давай, смело, смело. Какво? На здраве, тате.
приятел. Ей там долу по пътя, а селото е там. Ей там долу е пътя, значи слизаме, подавайте по камъните, така. И трябва да слезем някъде там до елките. Да. Рая. Изкъпахме се, айде. Ой, Рая, се возиш в багажника и сега. Рая, навън, айде, излез. Рая! Хайде, излез. Рай! Промени си цвета набързо. Как се освини това брадавичесто прасе? Брадавичесто прасе. Рали, гледай пътя и карай вдясно. Не толкова вдясно. Просто карай си на пътя, ама не в центъра, не в ляво, не на зигзаг, не на предна гума, не на задна гума, не на ръце, не на челна стойка, не докато си бъркаш в носа, ами вдясно. Не докато си вадя окото от устата. Внимателно там. Почти сме пристигнали. Айде, финал! Дай 5, бе. Не, болят ме ръцете. Дайте. Браво.